Значи синдрома на Уест, това е вид епилепсия. За него има много дълъг списък от възможни причини. Значи, моля? Тези тестове, които Деси направил, тези тестове просто няма дефинитивни тестове. Най-често епилепсия се получава от това, че има родова травма. При едно трудно, тежко раждане, при асфиксия, нали, се получават микро или макро травми в мозъка, които след това могат да бъдат възбудни огнища, които да доведат до най-различни форми на епилепсия. Нали, но да се каже, че сте открили етиологията, причината на синдрома на Уест, нали, това е... Вижте, аз не казвам, че сме... Този, който ви го е казал, нали, просто... Не е този, аз съм много хора, не е само един лекар. Вие сте единствения, който казва, че не е възможно това да се случи от ваксини, просто не приема вашата... Категорично смятате, че не е възможно да се случи с много малко вероятно. Значи, възможно е, като слизате по стълбите тук, да стъпите на криво, да си щупите крака, нали, да отидете до Пирогов, това е възможно, но е малко вероятно. Има неща, които са по-вероятни, да, нали, но съществуват още много други възможни Добре, понеже доктор Гълъбов виждам, че е подготвен с статистика. Мога да аз ще ви кажа какво... Да. Значи ДТК се смята за най-токсичната ваксина. И общо взето е стандартна, поне съм виждал доста деца, които са увредени действително след вакцинация. Директно детето е било здраво, следващия ден то се променя напълно. Значи, действително аутизма просто буквално се появява на следващия ден. Или пък детето почва да боледува много. Диабета се развива в диабет първи тип, се развива в разстояние на 2 седмици след ваксината. И искам да кажа, че ваксината срещу коклюш още от преди години се използва, тъй като е много токсична експериментално за предизвикане на анафилактичен шок у животни и за възпаление на мозъка. Експериментално. Така че това... ето едно нещо, аз как ще го коментира доктор Мангъров, че според информационната система за докладване на странични ефекти от вакцинации, това е съвсем официална система в САЩ, всяка година се получават от 11 до 12 хиляди официални съобщения, като 1% тези са за смъртни случаи след вакцинации. А според управлението по храните и лекарствата, само около 1/10 от всички случаи се съобщават. Това е много сериозен проблем, който напълно се пренебрегва. Аз разбирам колегите, защото никой лекар не иска да бъде обвинен, че е причинил повреда на детето с нещо, което той е задължен да направи от системата. Чакайте малко, задължен. Част от тези ваксини защо са отменени и на много места в Западна Европа? Никой не е задължен. Ваксините за коклюш. Има два вида ваксини за коклюш. Едната е целоклетъчна ваксина. Целият коклюшен бактерий е направен на салата, образно да се каже, и се вкарва. В това има и тези антигени, които предизвикват образуването на антитела, които предпазват от заболяването, но има и много други, които дават тези странични ефекти. Това е старата ваксина за коклюш. Тази, която все още се прави у нас задължително. Другата ваксина за коклюш е тази, при която са извлечени само тези антигени, които предизвикват образуването на нужните за създаването на имунитет антитела. Тази ваксина има много по-малко странични ефекти. И тя и за това е създадена, защото старата ваксина просто е с много странични ефекти. Но да не се забравя, че смъртността от коклюш е някъде около 4%. Мога да кажа нещо? Тоест, ако нещата трябва да се преценят, това е общо. Тук говорим за обществено здравеопазване. Разбирам, може, но аз искам да го питам, защо наистина част от тези ваксини, разбирам и преди малко от доктор Гълъбов, са отменени и в Западна Европа не се слагат? Не са отменени. Значи, вижте сайта на СЗО, вижте къде какво се прави. Нека да не си говорим празни приказки и този казал не рече. В Западна Европа, поне в страните, които аз знам, това са Австрия, Германия, Англия, Белгия, ваксините не са задължителни. Дебело го подчертавам, не са задължителни. И според проучване, което е правено, значи има 3 публикации в 2005 година, високообразовани родители и работещи в областта на здравеопазването категорично отказват да вакцинират децата си. И в края на краища човек трябва да има право на избор. В България родителите нямат право на избор. Те първо не се информират за това действително какво може да доведе до ваксината, защото аз лично съм го виждал. Аз лично съм пострадал от ваксина преди години и знам за какво става дума.
И медицинската общественост, у нас особено, продължава да отрича при наличието на толкова факти и публикации в чужди преси и в научни списания и при положение, че действително ваксината морбили паротит рубеола, например в Япония, е забранена.